Да. Чакай, аз не видя хронометър. Чакай, че пак ще Ема стане. снимка снимаш. А? Той го е включил това пред тебе. Брат ми, какво кара се кираем? Леко де? Какво да каци? Обърна го. Много резах завой му да. Протичка ти. Защо съм я приправил това на колесника, бе? А? Това на колесника паците не са го прибрали. Не се затворите хората. Изобщо не са затворени. Ти комиче съм го фанал този самолет. Хащи. Само кой ме е покрите. Падани, че няма шанс. Особено паса срещу слънцето. Въобще не са се прибрали само пак на колеса. Само се евро тук. Много мък става нагоре. Тежко му. Не го пусти да ти минава зад гърба. Пред тебе го карай. Марио не се отплесва. Аз вектора да го прави? Не. Само да роб. 250 до тук. Минаха? Минах. Малко в момента кацам. Едина там и по-далеч се накачи. Кой не фаш? Насочена там, не знам, че там трябва да некъде. Некъде там. Не. Тегли напред, не мога да каснеш тук. Значи там с завоя тръгваш да слизаш.
Нали разбираш? Да, да. Още при поворота тръгваш да слизаш и с малка газ си правиш поворота, да можеш да се насочиш за кацане. Мина 4 май. Мина 4. Слизай сега надолу. Слизай и две насам. Слизай надолу. Айде, насочвай се. Браво. Айде бе. Какви има скорост? Падна ли ракета? Падна ракета.